Здравейте, приятели! Да попълним запасите с провизии. Ето какво дойде днес. Дойдох от прекрасните вълканца, които са по 1200 метра на Мистрал Сиката. Дълго време ги нямаше. Имаме ги цялата гама. Мисля, че почва по 20 или 25, които са на 150 метра са налични. Ето го и апачето вече, то е налично във всичките размери. Булпари също така бюджетни неща. Косъмчета всякакви за шаранджи, бюджетни макари. Тук са дошли още доста. Това като е директни. Тук са дошли още океани, които са на 4,50 на 5 метра. Всичките моделчета така. Продължаваме на там. Столчетата, които са с прикачни, сега ще ви сложа и линк към тях и снимки. Дойдоха дълго време, тях ги нямаше. Ето прекрасните консерви, всякакви моделчета имаме, и големи и малки. Бързо и лесно се отварят отгоре. Може да се ползва. Не е предвидена за човешка консумация. Ето унгарски продукт. Знаеме, унгарците скоса слават с добро качество на продуктите си. Това е царевица наложена от години. Може да поръчате от нашия сайт и от нея, и от двата модела. Какво имаме тук? Имаме чадъри палатки. Ще ги покажем. Прощайте, не чадъри палатки, а чадъри с тента. Доста хубави варианти са. Ще ги сложим и тях. И също така виждам какво. Макарички за пловкари, за спинингисти. Ето ги. Прекрасни макарички, бързо оборотни. Прекрасно пасват на макарички за спининг, за плувка. Така отиваме малко на фидерче. Тази макаричка е с шпула, която е за метод фидер модела. Както виждате, дебелия бигел, голяма ръкохватка, имате шпула за далечно измятане. Също имате два клипса отстрани, които ви спомагат. Може да ловите на две различни точки. Така бамно, сравнително бамно, нали, за фидера. 5,1 към 1, 6000 е размера. Може да си обърнете ръкохватката. Има карбонови моменти по нея. 7+1 лагера. Като цяло прекрасна макаричка за фидер риболов. Очакваме още доста нови стоки. Идват постоянно стоки, постоянно влизат. Може да разгледате нашия нов сайт Kingfishing.eu или да заповядате при нас в София, улица Кирил Дрангов, номер 65. Успехи и много риби от нас!